стримата. Здравейте на всички. Аз съм Masters 004. Днес ще играя League of Legends с приятели. Ще играя Sona Support. Ого, пукаха ми пукавки, сега ще игра. Ама ние снимаме! О, YouTube мара е. О, YouTube мара, бе. Това ли смисли да кажеш, бе, човек? И какво да ги напсувам ли? Не дей ги псувай. Или да ти си. Аз сол топ не вярвам да се справям, а срещу какво играя. Секси, какво ще взимаме сега? Блю или... това? Една жабата. Или да си викаме по имена, или както ни са написани. Абе дай, както ни са написани най-добре. Ай, по имена по-хубаво е. Ами хубаво. Те едно ти викам Masters. Аз на Янислав, как те му казвам, секси. Бе, викай му Яня, ако искаш. Секси? Секси. Умирай, бе. Духай, бе. За какво първо взимаш? Ама за какво първо взимаш? Пак ще дигни втори левел и от жабата се дига. Ще му викаме джанглър. Ей, смайте. Давай, Бягай! Бягай! Ще му викаме секси, бе. Няма аз Да. джанглъра. Джунгло да му викаме, джунгло. Няма ти. Не си мислете, аз ще взимам килчета обаче. На тази. Да, Sona Support ще взима килчета. Не те интересува тебе, бе. Какво ще правя аз? Края срещу Master Wave. Здраво ми лагва. Аз чаквах да игра срещу синдрома, при мен се появи Фидъл. ако Синдра къде е? На бота при нас. Оказва се, че... По принцип Фидъл трябваше да мине съпорт. Sona, don't touch my farm. Окей. Never die. What the fuck е, как ми лагна просто. Да, нещо има проблеми с Риото. Наистина. Лагва. То забива за секунди и после пак се отива. На мен не ми забива. Лагва. Няма как ти лагва. Добре, на мен за какво не ми лагва? За кой си? За Фидъл 63 апа или за Z 94 демидж? Взет много ясно. Опитал трябва да е много слаб. Да, всъщност. Има само апа, но никакви резист. Ако има полуризапа, просто много ми лагва. Засичам някак. А Калито говори ли с нас? Да. Еми давай. Какво? Еми атаквай, какво? Омага. Аре! Айде гробно. Да, какво ми приказва? Стоп. Нормално ли е просто? Да спреш да му взимаш фарма или да биеш по милионки. Не може ли напише стоп къса май фарм? Бах ти... Той го написа преди малко, ама ти пак не реагира. Не, видях. Но продължи Ма обаче. пише стоп. Оф, Том. Само стопка са майфар, ще се покъсваш. Много демидж да ни този топ Фидъл. Така съм намалих си телевизора. Ренгър някъде виждали ли сте го? Да, гангнама. Аха. Да бе, гангната си. Синдра е много опет просто. Бива за морална подкрепа. Опа! Да, точно за това дойде ми. Уау. Той няма асист.
Да, ето го е, сега е на бот. Аз не мога да взема мастер, бе. Освен на Днеска са Барселона, бе, днеска ще играят. Кали. Ти па сега по време на клипа трябваше да го кажеш, нали? Какво? Хубаво. Някой за ганг. Кто иска да знае, че днеска ще играят Барса, нали, Ники? Какво? Не, искаш да знаеш, че днеска ще играят Барса, нали? Да? Владко не иска. Какво да го направим? Не ме интересува от мачове просто. Може да го Човек, убият. айде, нищо няма казва. То 6 левел. Яниславе, ти ще гледаш ли Барса днеска? Най-вероятно. Ще гледаш ли мачове? Не. Лево палет. Ако изобщо дадат телевизията, бе. Защото не съм сигурен. Сега вече поне съм сигурен, че... не съм сигурен, че фарма много повече. Мастера, какво фармира? Оле, Славя сега като бак Шела на ганг. Как ще ви ганкна като... Първо... Сивиравчо, ли? Но тя си го грабна това. Сивирафа да знае. Аз ще играй Soulbot супер. достатъчно ми беше. Уау. Да, сама. Няма мана за човек, го гледаш като скачен го. Ти уваш в газа, бе! На мен ли говориш? Да. И защо? Защо ми пусна една атака, виж какво ма направим? Той човек му се регенва мана. Тя не седи постоянно на нула, нали знаеш? Той Знам няколко. го, знам го това, ама той то не е до реджена на маната му, той то си дъни супер много. Като фулап, ръни, маса, и какво очакваш? Да ти бие по 20? Да, Абсолютно. Не. само Прям да мана. играех и аз лудо. Сега щях да съм го направил 0-5. Да си играл. Ти ме накара да играя в Зеда. Какво? Кога? Искаш да те науча да играеш Зед. Ще ме научиш ти. Често да уча играй се. Аз той герой би играл 10 пъти по-добре от тебе. Са по-опитал да е 0-2 най-малко. 6 левел Z не може да направи едно на спидъл. Та, пък тук на топа И с седми. опс. Време е да бакна. Вие да вземете да ги убиете, бе. Мамецата. Ренгара е топ. Чакай, искам асист, не го удрай! Дори човек, ти нарочно ли го правиш са? Да. Добре, просто скил, нямаш проблем. Знаех, че ми го вземеш за това. Абе, с едно давало няма ти го взема, бе, ти психиасъл ли си? Ще го взема с едно давало. Или поне стеналата атака. Цялата атака още по-вероятно. Наистина е така. Аз си максвам давалото, нали знаете? Махтай се го. Зеда на мидъл иска ли да дойда? Ай, бъди, защото... Don't. Пристъп тъч. Не, няма. Но са първо чака. И флаш да няма даже, това още повече ми стига. Я не идвай към нас просто. Защото ако беше умрял, нямаше да се флашне. Ама ще... да, аз как да взема кило. Не слабе. Хилни ме само ме хилни. Да, През да го наричаш по име или не? браво е. Идъл ще дойде така, че бяга.
Сега се той на 100-200 кръв е. Ете с от мен. Внимавай. Тя ще ме... Тука! Секси, дръпни се от тук. Да, Виж ли какво става просто? Тука, разбрах го, виж фидала се седи. А не, няма го е. Айде, скачиме мастър. Оли, към мастър му точно с шивата. ще убия, нали знаеш? Рекорд. Нико, бързо идва, Луцифър. Няма умреш, бе, спокойно. Той си изхарчи кил, това е, не може да направи. Сега ще го убия. Бия повече демидж от тая. Той го убри, иди. Вейно. Защо не? Сам си го Що ли се използва за такива? Браво, камъче. си бира в нея. Хората може би са забелязали, че няколко пъти си казваме имената, за това ти викай. Ма не те интересува. Кой бе? Не те интересува. На мен? Да бе, кукът ни чуят имената сега. Голямо важно. Наш шеф. Оля, на колко кръв се спасих. Луцифър за сега. Кой води по фарм? Кой ли? Намерих си мастър в джунгла. О, Рип. ау. Та Вейно. Нищо някак. Полека само Анита пирни. Тук има ли лар? Не знам. Ай, игра ти трябва да победа. Там много нервно е. Гаси Вейно. Кой бе? Ултимейт! А нямаш ултимейт. Бягай, бе, ципа. Да го си изхарчи ултимейт. Сега има. Тивай трума. И ще ядеше порта. Ще се опита се хилна, не й давай. Направи я от него. Вау! Не, само не се връщай. Вау! Браво. Нищо. Добре. Да, демидж. С едно комбо само остана от 1000 кръв на 700. Кой? Синдра. Същата. Имаме енергии, няма за какво да се пака. Остана и да нямаш. А? Остана и да нямаш енергия. Да, но ми трябват още малко пари. Сега вече съм се бъде да се пора. Ти срещу кой си? А? Срещу мастър. Той мастър е слаб. А, не. Аз съм 2 левела или 3 вече, 3 левела по-голям от него. Ако не се лъжа, това е 8. Тия станал, че вече съм. И билди хекстек. О, на колко Ай, остана. PlayStation Blade. Тук съм. О, no. Яни ми мисли така. Той има лар там. Я не, ела да ми гавкнеш просто. Как е към базата? Аз съм 3 левела по-голям от нас. Рип. Вау, е кула. Кю. Рип. Гаджо. Браво, бе. И събих му юта. 0% ганг.
О, как ми засече просто. Зарече, това е 1-3. Две силвър. 1-3. Аз съм само 2-1. За сега никой Колко печели. да вземеш киловете тази вейна, няма никакви шансове за фида. Аз съм 5-0. Оба, извинявайте. Ти печелиш топа. За сега. Взимай го. О, и аз идвам на мидъл. Майн са е, Ние купре. си пъшкаме на бот. Я не си подкрепи там. Не слабе е фидълчето. То го плаша. Аз съм тук, давай, той е отзад. Ей, що ме прецака сега така? Виж? Браво. Честно. Мастера 07. Смейте са. Мастър. Да, вижте. Жерка Така се играе просташки. Може ли да я дайвнем тая? А тук има 4 лева по-малко мен или 3. А, 3. То на кула го взимам. О, Честно. Я. я съм тук. Никой на калито винаги почва и с хекстеч. По-хубаво ще. Еми, То Ренгър къде изчезна, бе? На майка му. Никога спря говориш глупости, моля ти се. 6-2. Давай, Бжерксен, напред. Диверса. Не, аз всъщност ще оставам да пъшна. Колко сме тук? Пази се. Играем Госо, комганг ми. Never. А не, фейкър, комганг ми. Never. Много окей е тук. О, лутна се. Да, той е тук, да. Аз да си направя така. Имаш ли учени? Никакъв. Просто. Бягай. Бягай. Няма бягам. Сега той ще се опита да ме дайвне, ще го убия. аз имам фарм колкото нашия мидлейнер. Иска, не, ости само да бъде. А, добре. Нищо и така става. Аз вече бутам втора. Ти имаш ли? Че имам да започнем Ти се умреш. Не. Видях. Фидъл ти пъшка мидъл. Как да умирам мисля за идиот. Лъцфорд, Фидъл ти пъшка мидъл. Да набисаме, че вземе си да направи нещо. Врата. Я не пази се. Имам наравно фарм. Аз това да гледам това. О, Вен, каква е проста само. Добре, че си ти. Да, ама няма мана. Беквам. Айде баш, че тази ще е сваля. Бил. Биар Сеген е 6-30 сега. Кой? Биар Сеген, Жерксен. Той не играе с нас. Как разбра, че е 6-3? Как ще ни играе с вас, бе? Кой ви ми дал? Това някакъв тъмзет, що? Кой ли е Джангор? Някакъв букул? Не, Джангор ни е. Сайнай. Къв? Оф, то па не знае никакви играчи от LCS, все едно. Ма аз не чух кой каза. Ти иначе го познаваш, Сайнай, знаеш ли кой е? Да. Кой? Джангора ни. Най-големия. Но... Ти помнеш си един играч. Аре, ти ако можеш бягаш към мен, ще спаса живота. Леко да не избяга. Аз съм 7-1. На тази вейна и трябва да успокоителни май.
и нашия Бжерксен, така наречен. Да, сега нашия Джерксен. Никой на тебе не че трябва успокоително, виж и Янислав и Нико какво викат. На мене? Да. Това какво за мен? Че ние двамата сме викали, че на Луцифър му трябва успокоително хапче. Разликата между Вейн и Z намирате ли я? Защото аз не. Ма за вас не знам. Мастичката ме успокоява. Спокойно. Абе, мастичка пиш ти. Лъжец. То ти с вода се другираш. Гледай ти внимателно как стопявам сибирски магии. Ти с вода се другираш. Не, аз не гледам пингвините от Мадагаскар, бе! Не, нали се? Бягайте. Янислав гледа пингвините от Мадагаскар. Защо ти не ги гледаш, бе? Атаквайте, идвам отзад. Аз да не съм малко дете като тебе ги гледаме. Станал седми клас ще гледа пингвините. Дами и господа, за първи път Акали сваля сибирски магийки. Ти е 8 левел. Акали! Ай. Бог, Вейна е страшен. Гаджа. Как мастера прави трипъл, не ми го фидвайте. То при такива нубои на бота как да не направи? Сакате ли биер сега ще ви покажа какво става? Жерксен. Къде идиш се усиреш гащите сега? Къде са коста? Давай. Алеле, тотален човек. Стане. А сега какво? Где, бе? Мира! Са го петните. Оф, ти паняш. Айде, Жерксен умира. На баба ти пурката. На баба ти бурката. Имам повече фарм от Митлена разедно. Ма ти стоиш и фармиш. Колко ти е? 120, но по него е 119. Фарма ми е трагичен за... Трагичен. Аз съм на топ лейн. Що тъмънски соло, кой ти пречи да фармиш? И аз съм 125 фарм. Не слабте фарм. Айде. Жерксен. Усерксен. Сърксен. Я ви ме провар. О, Турмен. Да, демидж. Джангларе, ще им скачаме ли джангларе? аз викам не. Ти може да скочиш, няма проблем. Не е проблемен. Не е проблем. Алфата. Добре. Джиджирито. Бжерксен го нямаше там, тако искате. Абе, Жерксен. Той Жерксен ще нас спаси, той е най-добрия. Да, бе, наистина. Фейкър е по-добър, бе. Ами до сега си Жерксен, после си фейкър, ти си всички. Аз съм Мануел Нойер. Да, ето го ти си Лео От лигата обърна на футбола. Къв човек си ти, бе, Нико? Ти си Каркасиас. То не ми харесва този вратар. Не е добър. Гледай го, само за Айде, футболи. Жерксен, гледай какво става с него. И коп Джерксена, ма в Джерксена взе. Лайно ги разпръсна. Колко ги ресторил, Ани? Че николи. Оставих тима, изкерих ви топа. И сега мастера ходи по лейновите и фаща кил и сонца му дъни. 5-11. Какво ма страх от синдрата, бе? Тя ще той да е дабъл. Не да е дабъл кила. Аз и Казикса няма кой да спре. Само е такъв като мен, Бжерксен, ако има... Точно то! Махни, че станувам кошмари заради тебе. Махни. Становиш кошмари, че съм по-добър от тебе. Мани не дей. Ай, дай, кой е си е? Опа! Натискай стики, бе! Еска го късна! Да, Миризливец! там бе, елате дрей. Айде да скочим 3 в 2, ще ги направим. Давай, бе, Славе! Чакай малко, бе. Ба давай ти дракона, бе. После палиш.
Ай, така. Ай. Мацка е, бе. Ай, то толкова силен е то. Да дойди на... Стига късва е, бе! Чипън джунглър! Ай, мълчи ти, бе. То майна дойде всички килви обра. Ми, нека. Не, Само да... Нико, тъпвай се веднага на топа. о, как ми лагва. Нико, тъпвай се, защото кулата ще падне. Много ми лагва. Опе. W. Айди, край! Кой да край, ти сниш то храна, гледаш, няма проблеми. Аз се телепортвах на топа, мой човек. Не, Да. нищо, можеш да се спреш телепорта, за да ми помогне. Извинявай, не те видях, аз гледах топа. Ай, бюджет, дали ще на кил. Нуп. Оле. И Бжерък се умира. Сега е нашата... Да умира тази къса. Нашия сапорт. Нашето Адакири. Измерявам. В Silver View, що може да ревете за KS. Смятайте какви сте добри. Що? В един 5-5 тимфайт, вие да направите дабл кил, да ви стигнат другите килове, това не трябва ще ви стигнали пентата, така ли? Никой сега това не го е казал. Я ни слаб твърдите. Сона срещу мастери и мастери взима Сона. Добре, бе, кафетос. Не ми питай топлейнера. Ако направи моя билд, никакво спасение, хора. Да, точно това твой бил. Аре, камъчето. Ай, Омано ще види. Ама взимаш го. Стига ми късвай! Що късна? Гумнар! Стига ми, слабе! Аз се опитвам да го спася, това ми вика, що киесна. Това пъти бе. Киесна, абе. Айде, ни слабе, приятел! Стига казвай, бе. Ко умрял, че нещо... Шибаняк. Абе, българино, киесна ли ти? Да. Абе, Аниславе, киесна ли му? Чай си улях слушалките за Бога. Нико, киесна ли ти това? Киес, Каза, ли, бе? да ми късва, важното да спечелим. Да ми късва, това според теб е нормално ли? Киес. Нико. Значи си пинал хапчето за успокоителни. Какво викаш? Пълно си хапчето. Аз ли, бе? Бжерк се. Не Джерксена, ами Аре, давай. най-добрият топ-лейнер. Айди, край, Бжерк се отиди. Сега Казик се фаща. Ай, убие, върни се за трипъл. Ай, върни се, той никой ще умре. Няма умре, бе, ти утре всичко съм пред Айде, теб. трипъл. О, да. Лакра. Няма. Слави, Адра. Окей. Аз съм прав, казвам. Ще му флашне да го взема, ама... Защо не флашна и не го взе? Нуп. Тягай от тук. Дигай се оттам. Вани пилота, дигай се от тук. Мама ти ще махай се от тук. Дигай се от тук. Да, бе, ти сега трябва да коментира с цяло садово на YouTube ли, бе? Знаеш какви луди има в нашия град, това е първа тема. Наистина. Айде, fiddle with the ult. Ай, давай, бе, обърни се. Бягай. Флашни. Ало! Хубав ултимейт. Наистина. Да хънти сон. О, готов съм, няма проблем. Ела, бе, мастер уи. Момчета, помогнете ми да убия Ренгар. Нищо друго не искам. Какво викаш? Трябва да убия Ренгар за хънти сон. Давай, де. Да, то така се убива Ренгар, нали? Да хънти Сони, на мен ми го показва това. Това е мой квест, трябва да убия Ренгар и ще ми даде да е волна четвърта магия. Ако той ме убие, ще му даде някакво, ако се сещам какво даваш, защото не съм играл Ренгар. Яни, идвай тука, бе. Ай, сега ще му дадем да се разбира на то. Ти изобщо знаеш ли къде е, му викаш, че ще се разбере. Ама гледайте да не ми го вземете, в смисъл, оставете ми го, това е важно наистина. Защото трябва Аз на мисия, ако ти го стилнем, нещо ще стане.
Нищо няма това. Еми, тогава какъв ти е? Тъй, че ще ти го Жерк скрил. Сена с 2 милиона бута кулата. Що е про? Що е само като про? Никой ще да се избрах Давай, си като... трепи Ренгара, бе, казик, сай, трепи го. Давай, ме посирам. Аз връщам. Баквам. Да, уби Ренгара, тя Вейна е на бота, Соната е некъде. Никой не На ранното място. Жълте ще вас следят. Сега бил да добър ли ми е? нещо. А моя е много зле, нали? А ти копира същия като мобил. Янко, сега кой те пи? Да, бе. Яко! Яниславе, Обе. Знаеш, аз Янко, този от човек го правя по късмето, ти какво си мислиш? Ама ти какво ти е, бе? Владко, ти какво си мислиш, а не неговите приятели лъжите, дето не луде. Така му вика. Аре, давайте, трябва да ги избиеме тия. те ви са стои луди, копа си бълновална съм тази вечер, бе. Лего, то какъв е лъд. Какво пак си сънувал на сън, браво, бе? Колко имаш по възраст? Отличен е една петица. И в трети клас ли? Да. Аха, ясно. Не убивайте, не. Как ти да е? Оставих на Джерк Сена дабл кил. Иначе аз щях да му ги взема едва там, а викам, ай чай да ме наточат. Викаш, ти много викаш. Край. Ех, добре, как ти можах. Где Уиспер? Жерк Сена, супер стилър. И по-добре аз да го взема, отколкото Вейна. Яла тука. И казик са, взима само Сена. Айде, умря. Ех, Да, бе, знаеш кога съм умрял? кога? Първ... Давай де. Па ни те интересува тебе, бе. А, котето. Махай се оттам. О, О, Бег. дай да съм мавка ми от това е тук, страшно. че 11-14. Ай бе, казик си, Яниславе, ето го Ренгара при тебе, давай скочи, давай ще направиш. И става веднага скакам, чакам. Или то ви трябва в Жерк Сена най-добрия на света. Ай, скочи му! А то в базата, бе. Нико, фейкър е по-добър от Джерксен. Аз съм по-добър от фейкър. Ти си по-добър от... Чай да го измисля. Измисля Ти си по-добър от Томито. Ще биш Томито едно в едно. Не знам. Това Янислав е, как няма да бие всеки. Айде, Няма да би Жор. обмисля. Джерк се не яди го. Не, Янислав ще би Жор. О, Янислав, виж къде е Ренгара, бе? Или какво да направи като тия са 4 човека, а? Къде е нашия отбор да пи? Ей, на Ренгара, бе, точи Ренгара, бе! Аз съм... Не мога, бяха ма фирнали. Мъже, Ай, сега тази го взе. не, аз човек участвам в Оле! камуфлаж имам. Айде сега, патне, давай ме секси Ба, бот. знаеш кога? Айде, секси бот. Ей, какво правиш ти, бе? Брачет? Ми демидж. О май гад. Айде, сега ще умре от миньонче. А, не. Баба, То така умира жив човек. надувай. Кой ще надува? Ти надувай, бе. Кой ще надува, бе? Надувай ти. По-точно какво ще надува? Айде да ни казвам сега, че па няма моса чува клипът. Еми не, имам предвид какво ще надува сега. Он ли ще надува, какво ще надува? Пениса не ще го- надува. Ма на кой викаш така? Давай, Бияни! Давай, Бияни! Абе сега на еди кой. Айде, изгоря! Изи. Ай, сега ще ви един луп и на първа, айде. Сечета. Оле, как ми лагва. Тук, бе, мастър! Трибата биш! Много лагва хора.
искам сега да пробвам мастера едно. Най-добрият геймър. Опа, извиняй. Опа, извиняй. Айде, Синдра. Айде да грабаха. Тука. И Синдра ме изтрепи като кучета. Дай, бягай, Ай, бягай. бе, остай му да скочи, бе. Какво? Айда. Аре, нищак. Пас ти стилъра си, ти бе, майна. Вижте Ренгара. Той си пел. Яниславе, сега ще видиш кое е за Ренгар. Ял тук да ти го дам аз на тебе толкова е за Ренгар. Стил. Нико, няма му оставаш Ренгар, аз ти казвам. Мерси. Няма го съм. Аз съм го взел вече, нали знаете? Кога го вземе? Той ги даде. Опа! Гледай хъпът. Ай, да бе, взел си го. Хилпи му е. Аре, бе, Нико. Не мога. Опа! Айде, умирай, честито. И, Ма знаеш кога? Надувай. Балона. ай, бе, натъпай. Надувай балона. Айде, Яни, горя. Аз отивам да си фарма, бе, искам да имам много фарма, бе. Един казик с по-малко. А Калито къде е, че нещо не я виждам? На гробито. Ай, младши, че не са кое там. Не, аз съм умряла. Както ти си мъртъв постоянно. Мъртъв съм, затова съм 13-7 колко си. 26. И това съм човек. Ти Не уши може в джунгъл, шей лъжец. Ко се правиш тук, бе? Не може в джунгъл. Я пак вече някой да идва да Да, даде. никога не играе джунгъл. Не, някой да идва да даде късмет. Той каза never jungle, никога джунгъл. А Влад си вика нищо джунгъл или нещо такова каза. Ние колко много драко Стой, бе! Той вика не искам джунглър. Аре, ама аз съм отворен. Защо бягаш, бе? Защото е малумник. Ай, скочи му в тривата, бе. Не сме. То не може. Избяга, бе, като видя Яниса. Опа, извиня. Не можах. Браво, бе. Колко си изпяваш за нещо? То лагна, бе! Там ме взе квадрата, мама и деба, не ми даде. Аз тръби. Мастер, вие Саш не би. Я знам. Пако. Влад, колкваш го и Никола, той. Да, но ти ако виж колко ми лагва. Мерси за дракона. Няма проблем. Аз малко правя фарм. Колко имаш? 173. Аз имам 234, най-много. Много зле фарма. А? Зле фарма. Дайте пъшкам, ако им по групичка. Гледайте как се взима Сибир 3 магии нещо. 101 демидж, бе. Бах ти 101 демидж. Ето. What the филма? Бах. Те! Отрепи го той педерас, бе! Никой има 200 демидж. Ма човек, аз това не е от... Това от само себе си. И от айтъм. Ай, мастера, не, супер финна ти просто. Сега гледай как ще свали ми. Ами той Нико трябва да му скача на него вместо. Да дойди. Да дойди, аз съм. Да дойде, ето. Дойде! Чакай ти да ви кажа. Синдрата 1000 демидж, плюс 400. Ей! Къде изгара? Се е пуснал Blade of the Rain и нещо друго. То с бейска так ми е набил 1418 мастера. Ей, ама това Нико трябва да лутва мастера. Ако иска да биеме в тимфайта. Е така. Ама сега ще... Аз ли? Абе, какво си първо? Той Нико, нали? Да, Но и аз съм никое. че не си. Какво какъв си? Това ме изкефи. Оче, Янко! Мълчи, яко! Очи пъти, бе, дечко.
Дечко! Трети път. Маче, бе. Тук дали има някой? Няма. Няма никой за какво. Нищо. Батерия ста. О, мъргът, човек, аз имам на Енислав. Показва ми, че имам на Енислав пасивката. Ами тия имаш, бе, мозък. Очи, бе. Това от квеста, бе. Това не е пасивка. Ай, край. Добре, както и да е, вече умрях. Соло убива Синдра! Почти имам 500 на дъх. Ами той ми то беше направил 729 сега султо. Видях. Една хидра и 5 дълбута. Е, така, ле. Томито, човек, знаеш какво, трябваше да направя още един да бутър стър, при 7 да бутър стъра ти дава още бонус 100 имидж. При 7. При 6. Тръгвай, бе. Ги конче магар се. Пича, аз искам да направям 200 фарм. Айди, ренга! Айди, ренга! Опа, извиняй се. Айде да му скочим. Дай му ако! Бой, братле! Гей! Бой, братле! Тони Махелна, ти си виновен, дето умряхме. Тихо, е! То мастери, що е? Бати пиднате. Ей, никой не трябва да го чули. И соната да... Мастера, защото Колко мастурбира. аз съм ти виновен на тебе, бе? Тихо, го, аз му викам да утва, то вика, какво съм ти виновен по те. Оле, ти с три фокуса понякога игра. Баче. Еми, кой те кара да играеш 3 фокуса? Играй с повече, бе. Лагва ми. Ей, аз съм. Сигурно. Той Янислав се базика нещо. Гледай на този слута му бия по 1000 и нещо. Ай, тя се разтвърди вейна. Дали ще успея да го убия? Мастера мастурбира, как ще го убиеш? Мастурбира. Какво беше това, бе? Тя просто причака и тая. Дай спиднат. Еми, ти го и 16, 23, 8 си. Само ще девка, бе. Това мастери. Като вас ви... Ай, Аз то, Яниславе, аз то го направих 0,7. ей, аз какво? Ма направо си го, ама то са финна. Еми, кой два на вашия един? Костана? Пострах си го. Посрали сме другия път. Само не лутвай за Синдрата, просто не я гони. И пази си ултимейта за мастери, защото е много по-важно отколкото това. Аз Отивай. мога когато искам. Нико, късвам. Опа, полека. По-голем. Пустай спида, Влад, той. Мастери трябва да убиеме. Да, намери кога да лутнеш. Като той умря. Ай, мастурбирането идва. Мастурбирането. Да дойде Соло, бе, то винаги идва с нея много бои. И се така, и се назима. Да, бе, да, дойде соло, бе. Майко. Това искам да направя. Не, майко. Той е абют, не може да убиеш мастери. Аз. Ти. Аре, давай. Тихо, ти направи джерксенски билд. Да не Давай, мога да убиеш мастери. Качай Ти му. и пидерасни. Не, но просто гледам той какво прави. Там той Яни си ги късам. Яниславе, не видя ли колко манданих само случи? Ларни тука, Яни. Ларни да им къснеш Нямам бонус. шанс. Яни. Махни, бе. Абе, те не го взимат, бе, психопати. Психопати. Вземе го Соло, Деяни. Да, бе. Това път тръгнал съм с него. Яре, вземете, се съберете и да ги прибиеме. Ще прибиваш ти. Който мастър, други ще ги скъсаме. Да, Пак бе, има лут. само едно в 5 им ходим. Те не могат да дойдат сами. Те мастър, просто трябва да убиеме мастъра и другото е изи, те нямат дени. Пак пажи силата, чули ма? Но снима ли още това, бе? Не бе, не сня. Нико, венто мина по фарм. То лъч твърде. Дай ма лъкче, какво искаш? Че го смайтнат? Не!
Опита ме фирна в последния момент, човек. Край. Не, дай да бяга, нали? Единствено да си дай да дефам млада кадра. Ай, пак. Сила. Фейна. Не, вижте моята вече на това. Сам дет набива 1 милион кричкал. Ето с Basic Attack 2000. МГГ. Те мачкат соло. И тая изей тя да байте дие багазай. Тя тая... Фейна, като... Много зле. Оказва се, че ще падаме. Оказва се, че ще падаме. Да. Няма да паднем, ако всички скупим Guardian Angel. На мен ми остават 30 лева до Guardian-а. Аз съм 3.12 тъйче. Мастера просто прави сол барон. Вижте моите мечи. Трябва да Само използвам може да го направиш. Абе, нищо няма да стане, има. Мастер, Какви прави се обарона. Не, Яни, не дей. Але сега го убийте! Ира, кой ще викаш така? Абе, да троим! Опа, аз съм тук. Але, GG. Финиш сега, финиш. Финиш! Къде да се тръпна, не мога да... Ама не ме интересува, дете искате тръгвайте, бе. Дайте само да пушкаме. Ей, някой да пази бота, някой се върне и да пази бота. Ами, а Калито да учия. Край, Джерк си е на умря. Няма умре, ще вземе кил. Да, я умира той. Браво е! Не, как ще умра от този нуп, бе? Кто умира с хората? Никой, идва и с нас. Ние тук сега... Трябва да се похилна малко. Абе, а базата какво ще я прави тебе? За какво се дойде? Ние им че се оправят. Аз ще бакна дефам базата. Да му убие. Браво! Бягай, Яни, слабе! Трябва го трепат! Ни трябва да ударим Нина! А така. 7 секунди, докато мастера са ресни. Баквайте всичките! Баквайте! Так му да взема една зоня. Тома, бягай! Аз я взимам. Какво като... А, бягайте, мастера! Мастера се спална, Яни, бягай, бе! Та иде. Спокойно, вей на девка топа. Яни, гледай да избягаш, моля ти се. Няма. Искам да фейлна играта. Не дей, Яни, не дей му... ти не е филбът. Браво, айде бягай! Не, ще скъсаш! Обърни се, ще скъсаш! Абе, какво го караш, бе? Той защо изкачи силата вместо на мастера? Дайте всички отскочим на мастера. Синдра имах. Не ще му свалиш някакъв демидж. Ай, беквайте и дефенсвайте просто, без нас Ще му някакъв... сваля някакъв демидж, то ще се бакнеш на хелни и пак ще я пъша. Да, ама ще се бекне и няма може да пушва, нали сещаш? Нико! Не мога ти хелпа, сори! Май, изчезва, бе! Ай, ти я мастурбирай. Мастурбира той. Джингол хуй. Да, самичък му оставих тя девка, майча. Соната как умря, бе? Добре, Соня как умря? Мастер флаш на утна я уби. Тя защо седи там, бе, вместо да дефенс? Аз викам дефенс и те вие си отпред. Нали? Пак трябва да убием мастера някак. Тя го си Трябва фъртра. пак да има как, аре де. Вижте го колко голям това, бе, какво толкова голям? Купил се елексир, бе! Браво, ти. Соня.
Няма. Това е ниски шот. Просто тя, зарежда ти са Гвардиан, пускаш това. Зоня. Ама Си жив, бе. Браво, бе. Ако живя. с мирак. А с Guardian Angel. Ай, го убиваме. Давай, Лусифър, имаш ултимейт. Гейко, че багарите. Аш. Гадя ти, това е. Ауди го. Ай, давай. Право. Другите от там са... Давайте, всичките другите от там са провали. Някой ще стане пулата. Ти ще... Янислав ще е танк, има Гвардиан. Ами някой да такова на... Нали знаете, че колата ще я паза 3 души. Ами аз тук няма как да паза и тази. Някой да баква! По-бързо, бе! Има По-бързо. 39 секунди до масата. Нищо не можем да направим. Да, ще ги приложим някак да дойдат и ще ги скъсаме. Как ще ти правим? Той Зед няма ултимейт. Още 10 секунди ще имам. От 10 секунди. Тя т.е. ви 20 набака. секунди. Някакво да направим, бе. Хора. И аз идвам сега. Дайте му да Баква ги... ми, бе! Беквайте, бе. Трябва да ги убием малко по-близко. И трябва Ами да ги ние ни трябва малко да ги пъшнем. Имаме шансове за това. Какъв айтъм да направя за завършване? Гледайте, аз ще демидж имам. Яни предложи някакъв... Прайди, он е кристал е също как се казва. Лич Бейн имаш ли? Не. Еми, купи си го. Но ако иска може да направи, Яни, ако иска може да направи... Гледайте, аз колко демидж имам. Не го знам и не ме интересува за това. Идвайте да дефаме. Топ инхибитъра, кога се разпаунва? Слона им Вейн, сега ще ги избият глупаците. Е, тази глупачка ще я избият сега. Ще я причукат. Ей, трябва да ги биеме хора. Айде, край. Остава. Аз го казвам това постоянно, че я прибият сега. Дайте, Браво, бе. Тими. Не можеш, не. Ще го убиеш. Браво, бе. Браво е! Браво, бе. Ай, тази игра май свърши се. О, тия са 4 мъртви. Guardian ли имаш, ами? Нека да спей, не можах да изскоча. Аз като соло то ще баняк го взимам, а като с другите. Браво е! Няма значение кой е къснал. Аз ще я задържа. Тръгвайте, ще я взема. Няма как, трябва тръгвай ми, дайте. Дайте. Всички давайте мастера от Лейна. Инхибитора. Мастерата е жива. 4 секунди имаме. Слоната ще та... Не, аз ще. Трябва да ме хилваш слона, той. Окей. Не мога да убия. Давай, Акали, убия сега, убият ни. О, давай, аз танквам, давай, бой. Чакай да не ме бие по вторията. Аре, слона хил. То ми ни цепи, бе. Тако е толкова отната. Да, наистина. Айде, Яни, на тебе разчитаме 6 секунди край. Не можеш. Да, 2, 1, Бягай, бе! прави си. Никой жертва не му. Ръве, Никола, бе, трябваше Ръй победа, бе! Вин, готов, Вин! Трябваше Ръй победа. Яни, сори. Не, ти виж пича, бе! Янислав, ти защо не остана, бе? Щяхме да бутнем. Антов па някой тук! Ама бил в плана. Сега на другите им остават 30 секунди. 20 секунди, аз то скача. Вейно, ако са бахни, Вейно ще дефензни кулата на 100%. Ето, да. Пак, Янито. Аре, ви, Яни, не спи. И това беше, хора! Ето, че победихме! Чао. Чао! Довиждане! Това беше Чао! всичко от мен.